Георги Жеков се казвам. Миналия път говорихте за правораздаване. Не знам дали знаете, но от 5 юли 2000 година има закон, с който комунистическия режим е обявен за престъпен. Комунистическите убийци правят списъци още преди злокобния ден 9 септември на българолюбци, които да бъдат избити и, разбира се, след злокобния ден. В световен мащаб жертвите на комунизма са над 150 милиона. Прощавайте, не защото нямам респект към вас има връзка с темата, моля ви. И тезата ви. Искате ли направо към темата, така ще бъде по-лесно? Към темата. Има списъци, казах. По тези списъци са избивани българи без съд и присъда. Сега в момента отново има списъци. Така нареченият черен списък, в който влизам и аз, това мога да го докажа. Хора, които могат да изкарат комунистическите престъпления наяве, пред обществеността са забранени да присъстват в така наречените медии. Защо след като има закон за обявяване на комунистическия режим за престъпен, всички медии са в комунистически ръце? Те са отцапани с кръв не до лактите, до ушите. Или в техни наследници. До кога това ще бъде? Вие сте един такъв. Вашия род е силно комунистически престъпен. Ще има ли извършена декомунизация в България? И има ли кой да извърши? Такива като вас това няма да го направят. Времето ви изтече. Разбира се, че моето време винаги изтича, за разлика от на другите. Не, в момента вие говорите в ефира на обществената българска национална телевизия и смятам, че ние чухме вашата теза. Заповядайте. Искам да знам, България ще бъде ли декомунизирана един ден и всичките тези... Благодаря ви. Ние ви чухме. Благодаря ви. Защото престъпниците мястото им е в затвора. На бълшевишко-комунистически... Сега, ние сигурно и малко ще се поскараме, но аз ви уважавам, уверявам ви в това. Моля ви, уважавайте и останалите.